И сега е време да пробваме първата от Демолен бирите, които предстоят за дегустация тази вечер. Beach Black Season. Extra Strong Beer, 18,5 плътност, 9,5 алкохол. Много добра холандска пивоварна. Ако не дава се налива. Температурата и тя е точно. Да. Даже би трябвало да се налива по-добре в момента. Без пяна, но плътността си казва думата. Много горе, добре. Посеща се. Каскеите, да. Написано. Вода, пилзен, карамел, смок, чоклет, битър хоп сладък, драй хоп каскейт и чинук. 2 години срок на годност. Официално. Добре. Силно газирана. Страхотен аромат. По средата на целият процес, който края го няма. Това газирано обаче не е само газирано. Има чувство, че е нещо като... Няма никакви лючи съставки. Почти лючи от газирано, но много финно. Много странна игра. И много добре. За пивоварна на 10 години. Да. Битър накрая и се оставя като послевкус. Много битър. Добре, много добре. Не е достатъчно обаче битър. Не. Постоянно преобладава. При мен е по средата. Засилваш. Начало газирането с... Последствието е... Уникална газировка, не съм срещал такова нещо. Да. Тя е в началото. После вече... Да, пада, естествено, да. И тя е боскаща, така, точно... Да. Шоколад. Има много нюанс на шоколад. Единствено тази газировка продължава обаче по същия начин. Единствено тя ме възпира да изпием един бирбира. Самото чоко, да. Опушването на малса. Спушване, не усещам да ти кажа. Барли малса. Да. Малко за барли лайн. Това е супълно работа. Добре. Никакъв алкохол не се усеща при тези проценти. Никакъв. Много добре, бе. Много добре. Пили сме по-добри, но е изключително добре тема. Като се опитахме да изберем възможно бирата с възможно най-ниския алкохолен процент от тези, с които разполагаме. Просто
и семпли етикетчета, но с достатъчно Абсолютно информация. никакви шарени глупости по етикетите, само информация. От начало до край. Малко като аптечно шише. Добре, много е добре. Да, Особено наредени всички бири една до друга. изглеждат като... Да. Следващата бира. Пайсенври. Каквото и да значи това. Мъчим се да намерим. Няма никаква информация. Може би е някакво наричане. Imperial Amber Ale. Extra Strong Beer. 23,3% плътност, плато. 10,1% алкохол. Леле. Също консумация до 2 години. Да. Вода, Виена, Мюних, Пилсен, Карамел, Барли Малт, Чинук, Колумбус, Цитра и Амарило и Каскейт хмелове. По-наситена от предната на хмелове. Да. 18 декември 2013. О, добре. Сколко хмеляване. Не пише, че За разлика най-вероятно от си. предната няма сколко хмеляване. Може би трябваше тая да отворим първа, но се подгладахме по алкохолния процент. Няма значение. Сега ще преценя. Ето е всъщност да покажа. Ако се вижда. То надолу-горе. До капачка. Като дойдоха, имаш и като ги наредих всичките Различни. Да, просто различия в някоя Пената е вече горе, друга по-различна. вече. Да. Работа. Но хората не им свиди. Къде е? Това да не е... Добре, Да. По-ниска пена. Доста по-малка пяна. По-наситена работа. Това е моята бира. Определено, да. За разлика от предната, няма газираност или съвсем лека. Стаут нюансите ги няма. Битер има много сериозно, Битер е. но стаут нюансите ги няма в момента. Като послевкус си остава. О, уникален, ама тая цитра ми е взела ума. По-плотна. Но има. Казал. Има го това барли вътре малц, кой да. Преобладава привкуса барли, отколкото цитрата. Не е цитрус. Много вярно има, да. За разлика от много български бири. С остатъчна ферментация и изрично е написано на всяка бутилка, че е непастеризиране. Много изчистени етикети. Страхотна бира. Страхотна бира. Върха. Абсолютно. Цитрус. И само. Основно. В аромата. При отпиване много малък нюанс на цитрус. Цитрата и каскейт. Точно използването на барли малко. Дава Точно. Да. което Потиска ароматите на хмела. Много силни малцове са използвани и много на брой. да, Уникално. началото, като Виена, Мюнхен, Пилзенски, Карамел, барли малц. Страхотно. Това ми прилича на барли лайн, който пихме в Румъния. На Брюдок.
Доста по-леко тяло, доста по... Да, и тя не беше толкова битен. Да, да. Значи битър-сматъчния е малко... Но го има, преобладава при вкуса барли малц. Определено преобладава, въпреки че аромата е цитра и хмел основно. Това е малко дава това, което усещаш на момента. Цвета е много... Мътно хлебарен. Той е мътен заради маята вътре, но точно кихлибарен и малко по-тъмен. Плътна. Не само... Правилната подборка направихме, като първо изпихме предната бира, сега и тая. Аз си мислех, че сме сбъркали, но наистина си никакъв алкохол не се усеща. Нула. Като се стопи най-вероятно ще има нюанси, но... С най-голямо удоволствие си пия. А предстоят още. Това е само втората. Същата пивоварня имам и Разпутин. Интересното при нея е, че от страна на щатска пивоварня е проявено за добиране на името, понеже тяхно производство е било Old Разпутин. И хората просто са решили, че проблема много лесно се решава и за щатите даже подгревателно бирата се изнася с името Деспутин. Защото имал някакъв... Като деспот, да, и игра на думи, просто са вдигнали още повече рейтинга по този начин. Кашкавал не е за тая бира. Не са определено не е. Въпреки, че не е стал, но не е кашкавал за тая бира, по-скоро буршата е този сорт. Месо. Даже много добре би си паснало в пушено месо. Няма да навреди на вкуса. И шолдер от битера, може би. Да, най-вероятно. Някакъв страничен ще създаде такова впечатление, че... Ще уравновеси малко вкуса, ще придоби друг нюанс. Нарете Rock'n'Roll Smoke and Fire. Пушек и огън. Огън и жупел. Да. Пел, чоклет, смокт, кара, уиския, рост, барли малц и пшеничен. Сладек като хмел и съдържание на чили. Етикетът е еднотипен на другите. Интересното е, че срок на годност вече тук е подаден като 4 години вместо 2. Въпреки, че процент алкохол е Нямам белязано. 8,2. 8,2 при 18 плътност. Отваряме. Не вижда за какво става дума. Ни предполагам, не? Абе, с това, че ли няма, аз не предполагам много да изкажа. При първоначални данни, подадени от наш приятел, трябва да е леко... Почти никаква пяна. Да, ами за сталт. В принцип, трябва да има леки нотки на пушено и люто. Да. Сега ще разберем дали е така. Кафе. Пушено Да. няма. Пушено не се усеща пушено. Да. Кафе и ликьор. Съгласен Това е с алкохолен процент. Здраве.
Аз да ти кажа, отличавам като меласа се усеща. Да. Меласа. Пера се усеща в последствие. Люто не усещам. Лево на там таняк. Така ли? Люто не усещам. Аз може би, защото ям люто. Но Събери се усети и задържа на кандила. Съвсем ли? газировката, може би тя е на ниско ниво, на приятно, но може би тя там бъркам нещата люто и газирано. Това капене, което е Пушенето се усеща. Има го въртайсика обаче. Сега да. Пушенето се усеща леко, както и лютото, но като послевкусие. Пушено почти няма. Щях да забележа, защото аз не съм много голям фен на опушени бири. Плътността е по-ниска от предните две. По-ниска от предните две. Страхотни ликьорни нюанси има обаче. Дали чилито предава нещо? Според мен не би трябвало. Не би трябвало, не? Единствено само нюанс на люто. Не, чилито си има, все пак, когато е в Балкани, когато е... Може би и уиски и ростя. Брайан Маус. Може би уискито, да. Да, оттам е. Те цяла гама малцове са използвали. Наблягат на малцовете обаче, явно. Не е толкова на хмела. Ами... Да, всъщност плътно се прави с малко. Абсолютно, да. Край на краища. Бирата като не е плътна. Плътиш. Далече... Определено от трите бири тази ми е на най-ниско ниво, като... Да, но има нужда от... Да, добре е, че отваряме сега, не първа, въпреки всичко усещаме всичко, което е в бирата, добре е, че отваряме сега малко да изчистим от този алкохолен процент, просто предстоят и още бири. На здраве! Има един първичен вкус, особен. Може би от малцовете. Направо си е меласа, това, което се усеща. Но... Пренаситеното. Но и ликьора и... Да. Много добре. Много добре, бе. Много добре. Но не е по-добре от първа. Школа е малци и... Да, перманентен от начало до края. В началото ликьора като аромат и отпиване, после до края си е шоколад. Битър не е... Да, не усещам. Не, на фона на сега, ако спим една пълза Меркел, този битър ще ме убие просто след това. Добра бе. Добра. Да. Не е върховна. И страхотна, но добра бе. Много добра бе. Има Но вярно, наистина. лек вкус на като месо, сушено, само че малко по-старо. Пазарни, Да, пастерма, но някак си като аз поне това усещам. не мога да преценя. Като домашна с... При мен всичко, което изниква като нюанси е меласа. Да. Основно това е. Но не плътната или неприятна, която е, но... Много добре са се справили. Не са написали стил на бирата обаче. Original Handcraft Beer. Да. Ами може би си е някаква тяхна рецепта и... Цяло. 6 май 2013 е произведена. Може да я запазим още. Една година поне отлежала много добре. Не, тази според мен не е за отлежаване. Ще изтане още повече. И това, което е опушено и
Блюто ще, да, предполагам, ще намали. Така. Ретена Open and Blood. Double IPA, Strong Beer. 23,6 плътност, 8% алкохол. 23,6 при 8%. Много трябва да е наситено. Pale and Caramel Barley Malt, Apple Hop. За първи път го чувам това. Щатски хляб. Да. Сухо ухмелен с симко, каскейт и цитра. Леле. Само симко. Интересно, enjoy within 2 years. Значи пак 2 години има за тази бира. Open and Blood. Той беше писал различно, че... Отваряме. Може би към средата, защото се научи искам. Тогава. Червенее с цвят. Никаква пяна. Не е задължително да има. Да усетим за какво става, но... Обожавам си техно. Просто... Доста ароматно. Доста. Цитрус. Цитрус обаче висок клас, наситен. Не е английски тип цитрус, ами... Това е моята бира. И битър. И преминава към послевкус. Това е моята бира. Не толкова плътно. Но плътна си и мазно усещане в устата. По лицето особено стои си. Те са много добри. Много са добри. Браво. Страхотно да е, наистина. Но това е интересно, че подобни са обаче бирки на Деборен. Подобни са като база тези, които сме пробвали. Може би най-висок клас хмел да ползват и малци, особено малци. Този трудно може да отсеиш хмеловете, защото те са буклети. Да. Всъщност интересно, че предните бири бяха основно комбинация от малци, основно малци, а предната беше само с един хмел. Дай хоп с синко, каскейт и цитра. Цитрата е един от най-скъпите хмелове, между другото. Страшни хмелове. Има защо. Да, има защо. На здраве! Поредната много добра бира. Поредната бира е твоята любима Разпутин. или Диспутин. Зависи къде е. Виждайте Диспутин. Original Handcraft Beer. Никакво упоменаване на стила. Освен в Red Beer, където е описано, че Imperial Stout беше. Да. Imperial Stout 23% плътност, 10,4 алкохол. Enjoy within 25 years. Интересен срок за отлежаване са поставили като края. По-добре се изпи сега, че може да доживеем да изпим. Така, 27 февруари 2013. Всъщност се отлежава почти 2 години. Да.
върха. И да покажа. Ако нещо се вижда въобще. Червениково кафеви нотки. При наливане. Трябва да е червена кафява. Всички песни. Забравихме да спрем музиката. Няма значение. Това е от алкохолния процент. Здраве. Аромат на шоколад. Черен шоколад. Черен шоколад е на вас частично. Черен шоколад основно. Това е бирата за предната, че е била бирата на Микерта. Много добре. Това направо се е барли лайн. Не, стал си. Империал. По-скоро на Russian Imperial, руски империалски, да, според мен. Но доста добър преход за следващите бира, което Слъбна. Горчива, но не много. Битер има, но за салт не е много. За салт не е много. просто тялото е на скалка. Гражданите. Вкусно е, много вкусно е. Много ликьор. Какви малко се Pale Chocolate and Cara Barley Malts. Обаче има солени нотки. Определено се усеща солено като вкус, даже не послевкус. Цяло забелязах, че почти на всяка бутилка пише температура за консумация 10 градуса. Много ясно е, че трябва да изпукнат тези нюанси, които плюс това при наливане и после газировката, като са страхотна време. Много трудно, много наситено. Черен шоколад е по-скоро. Точно да. Не е шоколадово, като мока, Да, или наситено кафе какао. или нещо. Просто си е наситено тъмно какао. Всъщност това е бира не за кашкавали, ми си е направо бира за торта, за сладко. Ами абсолютно повечето става да е. Да, си ходят много добре с сладки. Като цяло тя индустрията се развива до повечето бири имат към тях определени неща, както чимей си имат сирена чимей. Тази бира определено трябва да отлежава, за да Не направим съм за да се видят нюансите вече в последствие. Нещо от порядъка на 20 бутилки и си го отваряш всяка година по една. Това е много интересно предложение. Да се го позволим. Най-боже. Може и да успеем. На здраве. Дойде време и за следващата бира. Hell and Verdomenis. Което в превод трябва да означава ад и проклятие. Интересно. Горките ни. 24% плътност, 10% алкохол. И сега ми са алкохола вече. Enjoy within 25 years. Поредните години. Поредната бира Заточение. за отлежаване.
Добрата новина е, че е произведена на 9.11.2012 година. Имаме. Тоест, доста добре отлежала е, малко или много. Това не 2 години. Pale Brown Chocolate Roasting Caramel Malts Premium Tensats Hop. Значи хмела не е доминиращ, по-скоро малца е доминиращ от тази бира. Явно за... Imperial Stout Extra Strong Beer. Отваряме. За такива бири явно малцовите са. Добре се нагледа. Тъмно червеникъв. Никаква пяна. Нула. Което не значи, че бира. Абсолютно даже по принцип значи, че е много добра. Тази бира е явно твоята бира. Шоколад. Подобно на предната. Подобно на предната, да. Много плътен и горчив стаут. Изключително вкусен. Много добър стаут. Направо си е империалски стаут. Няма... Кафе, всичко е микс, смесено е абсолютно. Няма после вкус. Остатъчно. Абсолютно балансирана. Абсолютно балансирана бира. Почвата хващате от начало с аромат, вкус. Е битър, има ли битър? Изпиваш 5 и Да. си завършен от всякъде. После вкуса си е битър, точно. Но не са някакви такива преминаващи. Това е типичният най-висок клас стаут, според мен. И тези хора знаят какво правят въобще. За 10 години. Аерот са. Все трябва да са научили малко. Страхотно. Между другото, главният пиловар започва от домашно пиловарство, минава през 2-3 стандартни пиловарни, последствие влиза в малко по-голяма пиловарна и 2004 година вече е в Демолен. И до сега си е там. Точно препечено кафе. Препечено кафе е мока. Да, мока. Точно. Това е нюансът, който излиза в самата бира и продължава до край. 10 градуса. Да. Абсолютно всичките. Естествено, да. Стандартният Стандартният такъв тип бира да се пие при малко по-висока температура, в край на краищата. Значи, трябва да се усети тези нюанси. стандартната температура, за да усетиш вкусовете на такива бири, са 10 градуса. Даже съм почти сигурен, след като се разхват чашата и се направи някакъв слой пяна, че ако при 10 градуса я наливаме тази бира, пяната ще бъде доста повече. Последната бира за тази вечер, изкърпваща най-вероятно, Бумен е гранатен. Бомби и гранати. Ще залее. Барли лайн, 32% плътност, 15,2% алкохол. Не е тъмна. Барли лайн по принцип не е тъмна. Като стил. Enjoy within 25 years. Последните бяха 3. 21 октомври 2014 година е произведена, т.е. много скоро. С срок на годност 21 октомври 2039 година. Така. Отваряме.
Никакво тяло, никаква пяна, Нормално. което е нормално за такъв тип бира. Доста по-слаб аромат от сталта преди малко. Това беше уникален просто. Това е един от най-добрите сталтове, които съм пил. Да. 15,2. Трудно се преглъща. Да. Но не защото е зле. Супер плътна бира. Една от най-плътните, които съм пил някога. Супер плътна бира. И има сладникави нотки, доста даже. Доста сладко е като нюанс, не като нюанс, направо като съдържание на самата бира си има. Захар. Това ми е асоциацията, която сладост, ясно е, че няма захар, нали? но това ми е асоциацията, която правя с тази бира. Няма много странични аромати. Категорично няма. Много постно е, доколкото виждам. Само обърнем внимание. Съдържанието на малцове и на хмелове, да. Много е постно като разнообразие. Да. Има тяло, което отлежа. Да. Това е бира за отлежаване, според мен. Значи очаквах наистина доста висок клас бира, но се оказва, че на едно средно ниво, въпреки този процент алкохол. После Пилзен Мюнихен Карамел Барли Малц, хмелове сладек и премиен сад. Да, нищо по-специфично, нищо по-специално, но уникално да направиш бира 15,2%, без да усещаш никакъв алкохол. Никакъв. Просто се. То после се. Да. На здраве! Беше ми приятно тая вечер. Надявам се и на вас. С това наше дилетантско ревю на бирите на Демолен. И с лиха добавка, че тази бира се пие на 15 градуса. 15 ли е вече? 15. Ще изчакам. Много изчистени етикети. Страхотна бира. Страхотна бира. Трябваше да снимаме. Дай. Ти записваме вече. Добре, не? Да, злобно съм. 4 пръста. Така. Нарете Рукенвур. Така. Втори долар. Нарете Рукенвур, което значи смок. Не, файер беше. Също. Да. Трети долар. То толкова. Така. Нарете Рокенвур Smoke and Fire.